приятели на Младените БГ! Днес сме ви приготвили една чудесна изненада. Ще изтеглим двете награди от томболата. Първо място парична награда 100 лева и второ място предметна награда декорация за коледната маса. Сега е ред да разбъркаме тези листчета с имената на всички участници. Моля, гледайте внимателно, защото може да откриете себе си сред тях. Нека да видим кой печели първо място. Така, пилешка пържола с гъби и сметана, Светла Желязкова. Паричната награда от 100 лева попада при нея. Това е първо място, парична награда 100 лева. Сега да видим при кого отива и нашата декорация за коледната маса. Продължаваме да бъркаме. Така, питката на баба Ивелина Петкова. Тя печели украса за коледна маса и това е вторият ни победител за месеца. Очаквайте отново нашите награди.